Как- Не стигаме. Си къпва какво ще няма. Ето така. Винаги като има един пръв човек и да го попитам така, чуваме ли се, виждаме ли се, ако може да ми отговориш, дали в чата, дали в нещо друго. Да, здравейте, чувате се перфектно. Супер, благодаря. Всичко е наред. Супер. Да. Чакаме и другите хора. Да, то е раничко още, те ще се събират. Да, аз реших да чукна, викам да... Не Да, знае да. ли аз. То така по-хубаво, че да започнем на време, защото иначе се разпилява много във времето и вече Да, те, хората са заети. нормално. Затова сме избрали така събота вечер, когато човек вече е малко релаксиран и може да послуша нещо приятно, може пък нещо ново да чуете, нали, което да ви е интересно.
Да, да, интересно звучи, с това ще записах, да видим дали ще чуеме нещо интересно, Абсолютно. различно. Надявам се, ще очаквам. И аз се надявам. Успех ви желая. Благодаря. Така, да взема кристали. Ние, докато чакаме и докато се събираме, може да си поговорим. Нали, да не си мълчим. Виждам, че така се събират хората. Били ли сте на мой друг курс, лекция, нещо? Дали сте присъствали? Мисля, че не. Не? Не, Добре. мисля, че не. Тя Да. академията е сравнително млада, но имахме доста проекти за последните месеци. Аз горе-долу 5-6 различни курса пускам всеки месец. Заинтриговах се, нямам много Добре. ангажименти. Радвам се, много хубаво. И така. Били ли сте някъде? На мой курс или нещо? Не се сещам. Никой. Да, Ваня, разбрах, че не. Да, добре. Извинявам се, то вече има и други участници. Аз Има, как има. след. Има вече и Да, други да. участници. Да, че Изключвам се се. вижда някакси много добре. Нищо не, още не съм научила този зум съвсем как точно да се направи, да се вижда другите име. Не знам. Но да, днеска ще направим една а, медитация с кристали. Аз съм ви подготвила и различни мои кристали. Така ще ви ги показвам един по един. Вие, когато дойде ред за медитация, ще си харесате кристал, а после ще коментираме защо си избрахте точно този кристал и аз ще ви казвам, нали, какви всъщност свойства имат тези кристали, които съм ви подготвила. Даже мисля, че мога да си взема един червеничък. Един яспис. Добър вечер на всички. Чакваме няколко минутки още, защото започнаха хората да влизат. Да, добре. Чували ли сте нещо за кристалите? Може да ми напишете в чата или пък да кажете нещо така интересно ми и на мен. Били ли сте на някаква лекция за кристали?
Напоследък станаха доста популярни, преди не бяха толкова популярни. Мисля, че станаха все по... Така, носите ли някакви гривнички с кристали, например? Ето аз си нося винаги една черна. Сърдни тони. Ето едно познато лице. Днеска само така по-нови хора, които май не съм виждала много, но много се радвам, че така. Кристалите имат много магични свойства. Ние ще си говорим с вас. Но всъщност това, което ще се учи в курса, нали, така леко вече започвам, въпреки че още е рано, нали, ще изчакам да влезнат още други хора, но все пак да не си мълчим. Това, което ще учим в този курс, който съм подготвила аз за вас, курсът всъщност се състои от две лекции, като в първата лекция ще учим свойствата, това как вие да си направите амулет в с кристали, т.е. как да си направите, дали ще е гривна, дали ще е нещо друго, как да си направите напитка, която да ви помага да си, да си балансирате енергиите в тялото, да балансирате и себе си самата, здравето си също така. Кристалите помагат в много неща, не само в различни болести също така. Лекуват и вътрешни органи, може да лекувате и някаква по-сериозна болест с кристали, като допълнителна терапия. Нали, холистичните методи сами по себе си изцеляват и лекуват. Винаги, естествено, ако е вече сериозна болест, трябва да е като допълнителна терапия. Аз това го казвам много често. Може да помага, например, когато правите масаж, да слагате допълнително кристали, които да взаимодействат с телата на вашите така, клиенти. С тях може да си правите медитация, това, което днес ще направим. Ще ви го демонстрирам, да видите как ще се почувствате като се свържете с кристал. С кристал може да си направите също така и енергийна защита. Кристалите може да изчистите негативна енергия или да се предпазите от такава. С кристалите може да привличате различни неща в живота си, като например здраве, любов, щастие, късмет. Има различни кристали, които отговарят за различните сфери на живота, да изобилие. Така че с кристалите може да правите много неща. И аз в този курс, нали, в първия ден ще ви обясна всички методи, които може да използвате. С кристалите може да чистите своите чакри също така. С кристалите може да ги енергизирате. С кристалите може да енергизирате и помещения също така. Да изчиствате и да синхронизирате своя дом, например. А, Можете още много, наистина много неща и това ще учим в първия ден, а във втория ден вече там ще се фокусираме върху холистичното здраве и кристалотерапията, съответно как се съчетава с енергиите, нали, да можете да съчетавате с различните стихии, как да можете да съчетавате с сакралната геометрия, и как се поставят въпросните кристали по време на терапията, как се прави въобще тази терапия. Така че това ще се учи втория ден от моя курс. Но виждам вече, че е и 33, така че няма да ви бавя. Само ще си шерна презентацията. Тя пък днес нещо много голямо се стори. Но ще започнем.
Ето така съм си направила една презентация, за да мога да ви помагам. Да ви помага да не забравям нещо, да не пропускам, за да мога да ви дам максимална стойност. И така, да започваме. Първо, добре дошли. Много благодаря, че сте тук тази вечер. Аз много се радвам, че все повече виждам различни хора, различни имена. И така, моята академия се включват все повече и повече хора. Надявам се, че ще ви бъде интересно. Ще ви помоля, когато задавам въпроси, да бъдете активни, за да може да има процес, да си набелязвате така неща, които не са ясни. Ако има пропуски, да ги задавате спокойно в чата, нали, за да може да има и комуникация, да мога да ви бъде максимално полезна. Ако някой в края на видеото, в края на вебинара има някакъв въпрос, може също така да си го зададе или личен казус, който да обсъдим. Винаги съм насреща да отговарям. В крайна сметка за това сте тук тази вечер и останете до края, защото който остане до края ще има и също така изненада за него. Нали, ще има и подарък, разбира се, за това, че сте тук тази вечер. Така че нека да започваме. И така, аз започвам с легендата на жрицата Мара и всъщност каква е връзката на атлантите с кристалите. Защото Мара е била жрица в един от храмовете на Атлантида. Тя е открила за първи път мощността на кристалите и е била много добра в това. Ам, Правила е различни фигури с тези кристали и е открила, че може да се съчетава с сакралната геометрия, която атлантите много са почитали. И по този начин жрицата е започнала да работи с различните кристали, като е добавила нали, знанията си по сакрална геометрия, добавила е също така различни сакрални видове към тях и леко в леко е учила хората от Атлантида как да донасят щастие в дома си, хармония, добро здраве. И те са започнали все повече и повече да използват това, като са ходили на обучение при Мара. Тя е била много добра в лекуването на всякакви болести и нейното лечение се основавало на това да има кристали всъщност вътре в това. Тя е използвала различните видове кристали и е учила всички хора, които са ходили при нея, не само, че ги е лекувала. С времето атлантите са започвали да използват все повече и все повече тези кристали и са ги прибавили към домовете си. За съжаление, в момента, в който те са започнали да използват прекалено много тяхната мощ, без да минава това през сърцето, през любовта, през границите все пак, нали, те са започвали да преекспонират мощността на кристалите, тогава всъщност Атлантида се е разрушила. Малко преди това събитие да се случи обаче, Мара заедно с другите жрици са напуснали острова и това е било от тях и те са отишли на далечни страни. Със себе си са взели кристали, разбира се, и знанията по свещена геометрия, както и техниките за нейното прилагане. И така е стигнала тя до ден днешен, до днешните времена, като всъщност кристалите са едно древно знание от атлантите, както вече разбрахте. И Мара, обикаляйки из Европа, вече давайки това знание, то се разпростира чак до нашите земи, до ден днешен.
И по този начин, едно време също така има и друга легенда, в която се казва, че кристалите са живи същества и те носят една енергия. Всъщност, приликата между кристалите и нас като организми е това, че ние, както и те, се влияем от външното влияние, т.е. от външните фактори. Не само това, което е вътре в нас, но и когато ни се говори, когато се срещаме с различни хора, когато нали, правим различни комуникации и така нататък. На нас цялата среда ни влияе, всичко ни влияе. Затова всъщност и кристалите се влияят точно по този начин. С кристали може да измервате своите чакри и да ги балансирате, както вече казах. Това ще учим също в нашия курс, защото това е много важно. Към днешна дата вече много се говори за чакри, няма да се задълбочавам. А, как влияят кристалите и минералите на нашия организъм? Защо е хубаво ние да ги използваме и с какво ни помага това? Всъщност, кристалите сами по себе си носят една енергия. Те могат да ние можем да си съдействаме и да си взаимодействаме и те да ни придават техните качества много лесно. Освен това, те могат да ни помогнат да намерим своя вътрешен баланс, могат да ни помогнат да намерим баланса в нашия дом, могат да ни помогнат да привлечем любовта, късмета, парите в живота си, както вече ви го казах и в началото. И могат да ни помогнат да лекуваме своето тяло, т.е. може да лекувате и тялото си с това. Болести може да лекувате чрез кристалите. Минералите сами по себе си, знаете, също са много полезни за нас и те са част от нашето тяло, така че структурата на кристалите е много полезна за нас. Носите една гривничка с кристал, например, тя ви излъчва своята вибрация и започва да привлича това, което тя излъчва. Защо? Защото тук влизате в закона на привличането, което се казва подобното привлича подобно. Виждам, че някой нещо написа в чата. Добър вечер на всички. Добър вечер, Румен. Приветствам те и аз с добре дошъл. Така. Значи, различните видове кристали могат да ни помогнат за духовния растеж, да повишим жизнената си енергия, да премахнем негативна енергия, да се свържем със своята интуиция, например, също така. Може да я използвате с много различни цели, но ние ще се задълбочим, разбира се, с това в курса, който съм подготвила за вас. Има основни видове кристали, като те могат да бъдат, нали, освен тези, които вече знаете или сте чували, все повече и повече се говори за видовете като имена, нали, като кварц, аметист, розов кварц, лабронит, например, хуганит, яспис, нали, различните имена на кристалите, които привличат различни неща, разбира се. Те всъщност могат да се делят и на форма, и на цвят, и на структура. Всичко това ще ви обяснявам в първия ден. Те имат различна мощност според големината си, според структурата си и това как вие може
да измерите тяхната мощност и дали те са сами по себе си чисти. Как да ги пречиствате и да ги зареждате, също ще си говорим в самия курс. Така че те могат да бъдат също така, според енергията и тяхната вибрация, могат да бъдат, например, лечители. Това са тези, които се използват в холистичните лечения. Нали, това са кристалите и видовете кристали, които в продължение на няколко минути, когато бъдат поставени по правилния начин тялото на човека, всъщност могат да помагат лечение. Могат да бъдат библиотекари и това са кристалите, които притежават памет и могат да бъдат наричани. Тоест, вие хващате един кристал, наричате го, слагате му програма, какво той да прави за вас и той започва да прави. Защото, както казах, те се влияят от външно влияние. Тоест, когато ги наричате по правилния начин, тези кристали започват да действат за вас по този начин. Могат да бъдат използвани за медитиране и за молитви, разбира се. Това са кристалите, така наречени кристали учители, които се използват главно от шаманите към днешна дата. Те подпомагат активно психическото здраве на човека. Доказано е вече не шаманите така твърдят, че успяват, включвайки ги в леченията, да помагат за психическото здраве на човека и могат да бъдат, има и също така пазачи, които пазачи са тези, които ни предпазват от негативна енергия, които ни помагат да слагаме защита върху себе си от енергийни вампири, от всякакъв вид въздействия. Всъщност могат да се делят и според формата им, като това са, нали, приемащи кристали, излъчващи кристали, двупосочни кристали и прозрачни кристали. Има различни видове от тях, което също ще си говорим. Нали? Обикновено, например, приемащите кристали, това са кристалите, които ни помагат да енергизираме своя дом. Излъчващите кристали пък, например, доминиращата им страна е седемизмерна. Двупосочните кристали, това са тези, които ги използват медиумите също така. Обикновено, когато влизаме в акашови записи, там доста често използваме такива кристали, като кварц, например. Те ни помагат много за привличане на правилната информация и това информацията да не бъде пречупвана по грешен начин. И прозрачните кристали, които имат ромбова форма. Така че има много различни кристали. Разбира се, те могат да ни помагат и според цвета си. Например, червен цвят, жълт цвят, розов цвят, нали, зелен цвят, които помагат за различните сфери на живота. Това също ще го учим в курса по-задълбочено. И така. Така че с кристалите определено може да подпомагате себе си. Аз, примерно, сега ще дам една малка техника за това как да си направите енергизираща напитка. По-подробно за това ще учим в самия курс. Ето сега ще се покажа. Взимаме една чаша с вода и я напълвате с минерална вода, като не преливате чашата. Вътре си пускате кристалчето, което сте си купили, като след като завършите курса, ще получите и
ам, един наръчник, който вътре са ви описани различните кристали, за какво може да ги използвате. Например, за пречистване на черния дроб, например, за пречистване на за подпомагане на имунната система, или пък това, което да ви направи защита на аурата, или да ви пречисти, или да привлече любов, късмет, щастие. Например, зелените камъни обикновено носят пари и така нататък. Там има един цял наръчник, който ще ви дам, в който може винаги да прелиствате и да видите кой кристал за какво лечение да го използвате. Но да кажем, аз съм си взела сега един червен яспис. И този яспис си го слагате вътре в чашката с вода, слагате отгоре една салфетка и го изнасяте на лунна светлина. Той сам по себе си започва да пуска своите минерали вътре в водата и да я зарежда. Сутринта, когато вече нали, са минали, даже е хубаво, 12 до 24 часа са минали и може да махнете салфетката и тази вода е много полезна за вас самите, според кристала, който сте избрали. Така че, да. Сега ще ви помоля да се облегнете спокойно. Аз ще ви покажа няколко кристала. Вие ще си изберете с кой кристал ще медитирате. Ще направим една медитация. Така. Ето аз ги показвам. Това тук е розов кварц. Много е светло, не може да се види. Той е много прозрачен. Аметист. Имаме зелен яспис. Ето го. И нормален яспис, който така. Изберете си едно кристалче, нали, просто си го изберете и си го запомнете като фигурка. Ето ги. Ако може в чата да ми напишете всеки кой кристал си избрал. Да ви казвам отново, това е розов кварц, аметист, зелен яспис и червен яспис. За да не ви е сложно. Може да ми напишете в чата. Червен яспис, благодаря. Зелен яспис, добре. Аметист, здрасти, здрасти, Тони. Радвам се да те видя отново в мой курс. Червен яспис, Ани, здравей на теб. Добре. Да кажем, че всеки си избрал по един камък. Облегнете се спокойно, някъде назад. Затворете нежно очи. Отпуснете се назад и нека да започнем да дишаме. Вдишваме и издишваме няколко пъти. И започнете да дишате и да издишате. Съсредоточете се върху дишането. Дишвам и издишвам. Затворете очи и продължавайте да дишате и да успокоявате своето дишане. Ако дойдат в главата ви някакви мисли, помолете ги да дойдат малко по-късно. А сега си представи, че кристалът, който си избра преди това, седи срещу теб. Визуализирай този кристал.
Поеми леко дъх. Задръж този дъх няколко секунди и издишай много бавно през устата. Почувствай как напрежението на тялото ти се отпуска все повече и повече. Поеми дъха си отново, задръж за 2 секунди и го отпусни надолу. Повтаряме го последен трети път. Вдишваш и издишваш. Много бавно и спокойно. Усети хладнината на повърхността на този кристал. Хвани го в ръце. Представи си как той излъчва мека светлина към теб. Според цвета на кристала, който си избра. Усети тази светлина. Виж цвета й. Тъмна ли е? Светла ли е? Усети го като лек морски бриз около теб. И си представи как тази светлина започва да те обгръща. Започва да обгръща дланите ти, преминава през ръцете ти и залива цялото ти тяло. Позволи на тази светлина да ти помогне. И ако има някъде блокаж, да го премахне. Ако има страх или нещо друго, което спира твоят процес за развитие, нека го трансформира в светлината си. Почувствай как нежно изчиства всяко напрежение и всяка негативна енергия. Започни да усещаш високите чистоти и хармонията и спокойствието на този кристал. Наслади се още малко. Усети как те синхронизира и как те поставя на висока вибрация, на вибрацията на планетата Земя. Почувствай как твоето тяло и духът ти се изпълват със светлината на кристала и как тялото ти започва да свети с пълна сила с цвета на този кристал. Продължавай да усещаш хармонията и спокойствието, което то ти излъчва. Тази сигурност, която кристала дава. Остани още малко в това състояние. Когато вече си готов, можеш да благодариш на кристала и си представи как светлината му нежно се разтваря в пространството, оставяйки те балансиран и освежен. Бавно започвате да се връщате тук и сега, като проследявате моя глас. Когато кажа едно,
Може да отворите очи. И така вдишваме и издишваме баланса. 3. И се чувстваш все по-висока енергия. 2. Свеж, спокоен, балансиран, без никакви блокажи. 1. Бавно размърдай ръцете и краката си и започни да отваряш твоите ръце, а после и очите. Размърдайте се бавно. Ако сте била легнал, просто бавно се изправяйте. Ако сте седнал, леко се изправяйте, да не ви се завие свят. По време на медитация влиза много кислород, така че трябва да се действа бавно. Как се почувствахте? Успяхте ли да влезете в медитация? Успяхте ли да усетите кристала? И действието на кристала, с да или не, може да ми напишете в чата. Да, Ани, радвам се. Друг някой успя ли да влезне в медитативно състояние и да усети силата на кристала? Женя, да, радвам се. Така ще се радвам да бъдете малко по-активни и да ми кажете да или не, за да знам. Тонизираща някаква хладина върху краищата, чудесно, вътрешен комфорт. Да, точно това трябваше да усетиш. Прекрасно, ти си се свързала много добре с кристала. Супер. Много се радвам. Така, сега, този, който е избрал аметист, е имал нужда от баланс и защита. Аметиста защитава, трансформира негативната енергия, пази от енергийни вампири, а, да точат нашата енергия. Също така може да лекува нашите чакри много. То е точно от тези кристали лечители, които се включват доста често в кристалотерапията. Така че аметиста е, който е избрал аметист, е имал нужда от някакъв вид, дали физическо или енергийно лечение, или пък от защита и от възстановяване на вътрешната енергетика. Човека, който е избрал розов кварц, например, той има нужда от любов. Това значи любов към себе си, дисбаланс най-вероятно, или пък просто търси подходящата си половинка. Така че той дава нежност, той също е от кристалите лечители, които се включват доста често в кристалотерапията. Заключена сърдечна чакра е възможно да има тук, нали? Като кристал. Обикновенно кристалите започват да ни привличат по интуиция. Ние се свързваме с тях чрез интуицията и си избираме кристали чрез интуиция. Тоест, никога не отивайте да си купите кристал, просто защото някъде сте чули, че трябва да си купите аметист или пък каквото и да е. Влизайки в магазина с кристали, просто вижте кой кристал ви говори. Той започва да ви говори и да ви привлича чисто визуално. Просто ще ви хареса като форма, като цвят, като нещо. И това значи, че точно в този момент вашия организъм има нужда от такова нещо. Те са много вълшебни инструменти.
Този, който е избрал зеления аспис, има нужда от такава. Най-вероятно в финансовата сфера, може би нов бизнес, може би нов проект, може би нещо старо, може би нова работа. Тоест, тук има определено нещо в финансовата сфера, което съвсем не е окей, не е в дисбаланс или пък е в дисбаланс и има нужда да бъде възстановено. Обикновено тук някой беше показал зеления яспис, значи там говорим за финансовата сфера. Може ли така в чатчето да ми кажете пак дали това е така? Този, който си е избрал зелен яспис, например. И червения яспис, който е избрал, тук говорим за заключена сексуална енергия обикновенно или пък някакъв дисбаланс на физическо ниво. Може да има и някъде болки, примерно, да са се появили. Румен зеления яспис, да. Направи ли си медитацията с зеления яспис? Успя ли да усетиш зелената енергия? Тя ще започне да ти привлича пари, защото аз ви оставих на тази чистота. Така че зеления яспис, ако започваш нов бизнес или нещо в финансовата сфера, не е като хората. Това ще ви балансира. И червения яспис, както казах, тук вече говорим за любов, но на сексуална енергия. Т.е. може да има някъде някакви блокажи на тази тематика. Да, всичко това ще учите вие в този курс, който съм подготвила вече, както казах, видях много светлина, има и много зареждане. Чудесно. Има и предвид, че медитацията с кристали е много мощна медитация и когато човек се научи как да го прави, а това ще правим следващите няколко дни, нали, по време на курса ще ви покажа, ще ви науча как това нещо да го правите и сами, когато ме няма. Просто ще усетиш как може да се свържеш с всеки един кристал и дори не е нужно да си го купуваш винаги. Не разбрах за червения яспис. Червения яспис може да има някъде на физическо ниво болка. Може да има енергиен блокаж или пък да има, то е също така за коренна чакра, то е стабилност, липса на стабилност, може би, несигурност, възможно е да се появили някакви страхове или пък блокирана сексуална енергия. Това е червения яспис. Щом него си избрала, може би някъде първа чакра е блокирана. Но всъщност ние сега я отблокирахме. Така или иначе, червената светлина. Успя ли да визуализираш, Ани, червената светлина? Да. Значи сме го отблокирали. Но там е имало запора, значи някъде. Разбира се, може въпрос. Който има въпроси, може да си ги зададе. Как мога да се изчистя с кристали? Значи, изчистването с кристали става по много начини. Първо, чрез кристали, чрез махао можеш. Когато си купиш, аз тук не си подготвих сега махалото, защото така или иначе ние ще го учим в курса, който съм ви подготвила. Но когато си вземеш махалото, и то е обикновено едно такова кристал, че тук някъде имам такава снимчица. Ето тук, виж. Ето ти го такова махало, за което ти говоря. Такова махало аметиста е лилав цвят. Тук говорим вече за доста висока вибрация. Когато говорим за аметист, това ти е ето тук вече последната чакра, която е на върха на главата ти и третото око.
се лекува с аметист. Значи ти си на най-високите чистоти в момента, щом имаш нужда от аметист. Тук вече говорим ниво висока вибрация и интуиция. Активиране на интуиция, ясно виждане и така нататък. Да. Към въпроса как може да се изчистите. Може да се изчистите, визуализирайки такъв кристал и му позволявате енергията да ви пречисти, като може да си изберете, например, русов кварц, бял кварц или пък някой от черните камъни. Те изчистват негатив. Втория вариант е да си направите напитка с тях. Трети вариант е вече сакралната геометрия, която ние ще я учим в третия ден на този курс, който аз съм подготвила за вас. Там вече много важно не смисъл, много ще обяснявам, ще давам фигури, ще давам начини, методи. Може да го поставяте върху чакрите си, също така и да медитирате в легнало състояние с самия такъв. Може да го слагате, да го съчетавате с биполярни музики, които са също за изчистване и аметист препоръчвам в този случай. Така че има много начини да изчистиш негативната си енергия. Мисля, че този курс е за теб. Има ли други въпроси? Благодаря и аз. Благодаря, Антонета. Има ли други въпроси? Някой, който решил да зададе някакъв въпрос? Последно ще се ориентирам. Имаш предвид самите камъни ли? Румен Да, след колко време може да ги изчистим? Защото аз моето си ги вземах на близко време. Например, след Така. един месец, след 2 месеца, или как да ги изчистя? Не знам, просто питам, нали, да ми Така, кажете. как чистиш камъни? Камъни може да ги чистиш под вода, т.е. има различни видове камъни, които се чистят по различен начин, както има камъни, които се чистят на слънце, други, които се чистят на луна, има камъни, които се чистят във вода или пък такива, които се чистят с сол. Тоест, важно е да видиш каква структура на кристала имаш, но това също ще го имам в курса и в наръчника, който ще ви дам. Там много подробно съм описала кой кристал от какво, но най-лесният начин, който можеш да направиш, където няма да сбъркаш, е да си купиш селенит и да слагаш селенита на пръчката от тях. Те сами по себе си ще се чистят. Въпреки, че Нали ги видя моите, например, моите 4 камъка, по какъв начин трябва да ги изчистя, нали, не знам, питам просто. с селенита на пръчка. Купуваш си сега селенит. Те са едни такива дълги пръчки, Може ли които снимка? Защото аз не знам как, не му разбирам, ако е в... снимка на селенит. Или пък ако имате ви да покажете, да снимам Ами, на екрана. не. Аз имам новото една топче. Селенит е от гипс направен. И напиши селенит в Google. Ще ти излезне. Ще видиш. Добре, благодаря. Ще ти излезне. Със сигурност. Те са селенитени пръчки, те са точно и такива едни дълги камъчета, които са направени от... Той е такъв Разбрах, да. гипсов. И той е Значи гипсов материал. колко време може да стои при те? Например, да кажем, че съм Половин си го час. взел. Половин Колко? час. Много Половин бързо се час. чистят камъните. Имайте предвид, че камъните сами по себе си, ако има нужда да се пречистват,
това са обработените камъни. Ако си купувате камъни, които не са обработени, шифловани и така нататък, нямат нужда от пречистване. Ако това са камъни, които са били шифловани, дадена им е някаква формичка, нали, направени са по някакъв начин, то тогава имат нужда от пречистване. Защо? Защото те си влияят от външно влияние и хората, които са ги пипали, са оставили енергия по тях. Значи, например, извинявай, че те прекъсвам, значи, например, от месец на месец, например, трябва да се изчистят. Например. Така ли да Да, го разбера? да, Аха. когато си ги ползваш сам, всеки месец, когато правите сеанси вече с тях, нали, ако се научите на тази кристалотерапия, може да си ги включвате към масажите, към леченията, които прилагат. Ако прилагате към близки, нали, там може да се използват за мигрена, за хрема, за болки в гърлото, за болежи някъде, за хармонизиране въобще на цялото тяло, за кръвно налягане. Тоест, различните методи за изчистване по различен начин се използват. Но всичко това ще се учи в курса, така или иначе. И всъщност, вие може да ги прилагате в ежедневието си. Дори не е нужно да сте специалист, за да го правите това нещо. Знаейки техниката, може да го направите за себе си, за близък или в бъдеще за клиент. Вече зависи всеки според това с какво точно се занимава. Но когато работите с чужди хора, хубаво, нали, след всеки сеанс, когато работите сам, когато сте си ги взели за собствена употреба и хората, с които живеете, тогава няма нужда от толкова често пречистване, просто един-два пъти в месеца или пък на 2 месеца също е окей. А пък, ако си купиш селенително топче или пръчка, просто поставяйки ги до тях, те се самоизчистват и няма нужда. Той като метличка и ги чисти. Няма нужда от допълнителни. Има ли някакви други въпроси? Така, ако нямате повече въпроси, то тогава имам вече вашия подарък за вас. Вече разбрахте какво ще учите в този курс, нали, как се лекуват различните заболявания чрез кристали, как да ги подреждате до тялото си, за да могат те да ви помагат, как да ги зареждате и да ги превръщате в амулети за здраве, пари и за любов, как да ги прилагате в холистична напитка, като там ще дам цялата техника, нали, с зареждането на чашата ще я направим даже, с зареждането на водата, с зареждането на камъчето и вече така нататък. Така че това е много хубава напитка, която ви казах, че може да си направите. Как да си правите защита с кристали, за да може да не бъдете нападани от никакви негативни влияния. Така че всичко това съм го организирала в тези 2 дни. Курсът започва на 1 и на 2 март. Тоест, март месец стартираме с едно такова прекрасно а, знание. Виждам пък някой пише в чата. Ще има ли запис, защото не успях по-рано за душница? Да, ще има запис Веси. Автоматично съм пуснала да се записва, така че да, ще има запис. А, така че, да, на 1 и на 2 март започва курса, като на... Да, и аз благодаря. Като на 28 ще имаме още една такава безплатна лекция, която там ще си говорим същите неща, които и сега. Вие като част от моето общество имахте привилегията да получите тази информация по-рано и за това също така за вас, за тези, които решат днес да се запишат, има по-специална цена. На нормалната цена на курса е равно записване 99 лева. Ако се запишете след 24-ти, ще бъде 129 лева. Ако се запишете днес тази вечер, ще бъде 89 лева цената. Това е само за днес.
една промоция за всички, които са били част от лекцията, като един подарък за мен. Вие ще можете да го използвате на 88 лева да се запишете на този курс и да вземете тези безценни знания. Както вече разбрахте, това са много древни знания и със сигурност ще може да ги прилагате в своето ежедневие за много неща. Така, всеки, който участва в курса, ще получи също така и наръчник с това, кои камъни за какво служат, за да знаете какви камъни да си вземете според вашия случай, за да не си взимате просто камъни на грой, на килограм. Разбира се, просто да си вземете камъчето, което на вас ви трябва и да си направите вашите неща. Има ли някакви въпроси или някой, който желая да се включи към курса, може също така да заяви, или може да ми напишете също така на лично съобщение, за да не спамваме постоянно групата. Всеки, който реши. Да, наръчника онлайн ще го изпратя. Той е под формата на PDF файл. Разбира се, ако желаете, може да си го разпечатате. Но към днешна дата щадим дърветата. Да, решаваме така да бъдем и ние съпричастни с това. Все по-малко дървета се засаждат и гледаме да ги щадим максимално при тази цялата технология, която имаме, няма нужда да ги разпечатваме. Но всеки си знае, нали? Аз го давам по PDF файл, вие може да си ги разпечатате или пък да си ги ползвате на файл. Така че да, версии ще има. В този наръчник съм писала. Първо, в смисъл, ние ще си говорим как се прави. Там ще има схемичка също как да си го направите, защото ако не го приложите веднага, да може да го забравите. И в същото време ще имате запис на курса, за да може да си го изгледате още няколко пъти, нали, така да си утвърдите знанията, да си ги пробвате нещата. Също така, нали, там съм написала всеки камък за какво служи, за да може да го използвате по правилното предназначение, тъй като това също е важно. Да. Мили хора, много се радвам, че бяхте част от тази лекция. Много се радвам, че успяхте да направим една така прекрасна зареждаща медитация с кристали, която аз много обичам. И всеки, който желае да се запише на курса днес и да се възползва от намалението, което съм дала, може да се свърже с мен на лично съобщение или да заяви желанието си в обществото, за да не спамя там постоянно, да не пращам постоянно такова. Благодаря и аз, Цвети. И така ще ви очаквам също на някоя следваща лекция. Пуснала съм също така нещата за март месец, т.е. цялата програма, какво ще се учи през март, като в март месец започваме с кристали. В следващата седмица ще имате наистина много интересно, интригуващо се поучително. Благодаря и аз много благодаря. Много благодаря. Така че да, през март месец ще имате също как да изчистите дявол, как да победите дявола там. Това е моя курс за изчистване на негативна енергия. Ще има също така много желано от вас беше да повториме за рода, така че съм включила и курса за рода отново. Жената, която искам да бъда, не мога да пропусна женския празник 8 март и да не ви поздравя с един такъв прекрасен вебинар, в който ще се научите на как да използвате багуа. Това е един масаж с един камък специален, който да поддържате своето лице красиво. Ще работим с архетипите на жената и ще се научим как да танцуваме мандала, за да завихрим отново
женска енергия. Там ще включим женски практики за сакралния център, така че тя ще е 7-8 дни прекрасен маратон, в който може да се включите в края на март месец. И разбира се, цветотерапия, с него ще завършим месеца и вече ще влезнем в април, така че много интересни неща предстоят. Има доста безплатни лекции, има доста безплатни също вебинари, както и платени, разбира се, но ще се радвам да ви виждам и на другите места. Така че благодаря ви. Приятна вечер желая на всички. Всеки, който реши, сега ще пусна пост в обществото. Утре сутринта ще пусна записа, защото на него му трябва много време, за да се направи. Така че ще може да ви изгледате и записа и който реши да се възползва от това, може да се запише още днес. Лека вечер ви пожелавам и до скоро виждане. Вечери на теб, миличка, до скоро. Благодаря ти. Благодаря много. Лека вечер, Ади. Лека. На Лека всички вечер. други. До скоро на всички.